Здравейте, YouTube! Вие сте с Tom002 и Minecraft 1.6.2 и сега ще ви покажа как да се опитомите клон. Ще ви нужни тези неща и 5 лева, за да си го кръстите, ако искате. Аз ще го кръстя Джаки. Ето го. И така, значи с десен бутон го спамвам и като седно трябва да излезнат с ръчица. Не цъкайте нищо, просто трябва да излезнат с ръчица. От известно време ще ви изхвърля, но ще свикнете. Айде сте, Джаки. Айде, бе, Джаки, айде. Наблюдате за ръчица. Ето. Така. Сега с Shift слизате. И с армора или с садъл може да го цъкнете, излезе му и ще ви излезе това. Ето. Айде, ще бъде сделано с златно време. Ето го моя клон. Сега може да сядате върху него и като седнете, може, ето, вие го командвате и като дадете напред и той върви с вас. Може да скачате и така. Сега ще ви покажа с другите брони, как може. Пак трябва да имате броня в ръцете, в ръката. Ето. Иначе не може. Качвайте се на него. Много готино. И сега ще си го вържа тук, за да не ми избяга. Ето. Не мога. За Shift слизате, да, го разбрах. Така. И сега ще избягам от това. Тези коне не съм ги спамвал. Яко. И добре, това беше от мен. Само да си оставя коня. Добре, ето сега това беше от мен. Друг път пак ще направя някакъв клип подобен. И